Здравейте, скъпи зрители на телевизия СКАТ. Вие сте с предаването Паралакс, в което в последните седмици ви представяме кандидатите на Коалиция Патриотичен фронт, НФСБ, БДС Радикали и Целокупна България. Какво е основното днес? Нашата страна е изправена пред три кризи. Това са здравната, икономическата и бежанската. И представителите на Коалиция Патриотичен фронт са готови с решения на въпросите и са, желаят да представят на вас, скъпи зрители, своите виждания относно програмата на НФСБ и най-вече да представят самите себе си как ще решат въпросите, свързани с тези три основни кризи. При нас двама от представителите на Коалиция Патриотичен фронт в 25-ти многомандатен избирателен район в София. Това са господин Цветан Манчев, който е водач на листата. Здравейте, господин Манчев. Здравейте. И господин Петко Събев, който е трети в листата на Патриотичния фронт. Здравейте. Господин Манчев, можем ли да преодолеем здравната криза, особено в този актуален момент за българското общество? И защо вие смятате, какви са вашите лични качества, кой сте вие, за да успеете като народен представител да се преборите с тази криза? Първо искам да кажа за себе си. Казвам се Цветан Манчев. Аз съм водач на листата в 25-ти многомандатен избирателен район на Коалиция Патриотичен фронт. Като допълнение обаче съм и кандидат за вице-президент на коалицията, избран с решение на коалицията, както кандидат за президент е господин Валери Симеонов. Искам първо да кажа защо се събрахме, кои сме ние, и как така взехме решението за създаване на тази коалиция. Знаете, че след 44-тия парламент нещата се разпиляха доста сериозно. Патриотичният вод се разпиля много. Както виждате, в момента всяка патриотична формация се явява по-отделно. Ние доста добре партнираме с Националния фронт за спасение на България от доста време, както и с партия Целокупна България, но един основополагащ документ ни събра най-вече. Това е българската национална доктрина, която бих искал да покажа. Това е документа, който ни събра. Той е създаден с усилията на починалия вече академик Григор Велев, с усилията на Националния фронт за спасение на България. А кратко за вас, кой сте вие? Аз съм на 59 години. Работя като административен директор в болницата за рехабилитация в Овча купел. Занимавам се с медиация. Преподавател съм по медиация в 149-то училище в Овча купел. Имам една дъщеря. Разведен съм. И живея в София. Благодаря ви. Господин Събев, ще успее ли бизнесът? Също така давам така една възможност за вас да се проявите като успешен, според мен, бизнесмен. И също така, ако може да се представите на нашите зрители, кой сте вие? Казвам се Петко Събев. Кандидат съм от 25-ти многомандатен избирателен район заедно с господин Манчев. Завършил съм висшето си образование 2001 година в Техническия университет, специалност машини и апарати за хранително-вкусовата и химическа промишленост и топлинна и хладилна техника. Имам фирма, която се занимава с производство на оборудване за хранителната и химическа промишленост. Женен съм, имам едно дете. Занимавам се с политика от 2016 година. Тогава съдбата ме срещна с депутатите от НФСБ и с господин Симеонов. Тогава подхванахме една кауза, която един чисто лобистки закон забраняваше на един цял отрасъл да работи. И от тогава смея да твърда, че моите виждания за политиката съвпадат с концепциите и вижданията на Националния фронт за спасение на България. Да. Господин Манчев, да поговорим за здравеопазване. Темата е изключително актуална. Какво е записано в програмата на Коалиция Патриотичен фронт относно лекарствата, болничната помощ, телковете,
и въобще превенцията, профилактиката? По отношение на здравеопазването, знаете много добре, че нашето здравеопазване е в колбас в момента заради тази вълна на COVID, на пандемията. Правителството, служебното правителство на президента Радев действа абсолютно неадекватно, пропусна няколко месеца за действия съвсем сериозни и в момента просто върват след случващото се, издават едни безумни заповеди, които на следващия ден и след няколко часа поправят. Но така и така цяла Европа се справя благодарение на вакцинирането. Предполагам, че и тук в България ние ще преодолеем и ще стигнем заветните проценти, за да може да живеем спокойно, както живеят и други страни от Източна Европа и в Западна Европа, част от страните. Но бих искал да кажа друго. Най-важното, за да може да бъде едно здравеопазване социална дейност, както е по Конституция, трябва да има солидарност по отношение на разплащанията. Пациента не може да отиде в болница и да плаща. За пациента трябва да плаща този социален фонд, в който всички ние събираме средства и влагаме пари в него. Но за да може, примерно, да се пребориме с скъпите лекарства в аптеките, ние трябва да разрешим ползването на генерици. Какво представлява генериците? Какво представляват? Това са заместващи лекарства със същите формули. Когато е изтекал лиценза на основното лекарство, което е много скъпо, може да се произвежда вече под друго име, със същата форма и със същата формула да се произвежда, и то е значително по-евтино. По-евтино? Значително по-евтино. В пъти може би по-евтино. За да може да улесните бедните хора в България. Точно така, за да може всеки един да отиде и да си купи същата формула или социалното заведение да плати за него същата формула, но да получи адекватно лечение. Да. Това мисля, че за момента стига, но нека да се обърнем към господин Събев. Господин Събев, за вас хората, които трябва да гласуват, трябва да попълнят също така и преференция 103, за да може конкретно за вас. Но как ще ги убедите, че можем да преодолеем икономическата криза? Например, вие сте записали в програмата си тя пред мен, че минималната пенсия трябва да стане равна на минималната работна заплата. Но какво означава това? Това означава едни много по-високи доходи за тези хора. Ако се върнем само в началото на 44-то народно събрание, когато пенсията беше 160 лева и когато Национален фронт за спасение на България каза, че минималната пенсия трябва да е 300 лева, много хора, включително и голяма част от политиците тогава в парламента не вярваха, че това може да се случи. Видяхме, че в края на мандата на 44-то народно събрание това беше факт и то, смея да твърда, благодарение на Националния фронт за спасение на България. Така че сега пенсията да достигне този праг от минималната работна заплата също е нещо, което е задължително, защото тези хора, ако бъдат увеличени тяхните доходи, то ние тези пари ги вкарваме обратно в икономиката. Тези хора ще похарчат парите си именно в тази икономика. За да може такива като мене да съществуват и да произвеждат стоки, които да си ги позволи един пенсионер, то неговите доходи трябва да са значително по-високи. Не да го караме да мисли пенсионера как да си плати тока и да си купи хляб и мляко, а да може да си позволи и допълнителни чисто така жизнени услуги, които да повишат стандарта му на живот. И след като минималната работна заплата е такава, то би следвало и доходите на пенсионерите да са поне съпоставими с минималната работна заплата. Това ли означава записаното във вашата програма, че държавата трябва да бъде в услуга на бизнес? Или нещо друго означава? Не само това. Държавата може да бъде в услуга на бизнеса не само когато подпомага пенсионерите или социално слабите, и тогава, когато създава правила и създава условия за бизнес, такива, които да дават възможност на много хора да се развиват и да създават този бизнес. Защото един бизнес е нормален тогава, когато има реална конкуренция, да. Тогава, когато има реални условия за този бизнес. Ако ние приоритетно приемаме закони и правиме условия, които да облагодетелстват само определени фирми или само определени структури, то няма как да разчитаме да има нормален бизнес, защото тогава няма да избоят и тези, които искат да създават бизнеса, нямат такива условия.
Ясно. Господин Манчев, също чета в програмата на Патриотичния фронт, че вие сте за борба с корупция, с особено внимание към обществените поръчки и сивия сектор. Какво означава това? Ами, те трябва да бъдат няколко антикорупционни мерки. Това е цял комплекс от мерки, който трябва да бъде предприят. Лошото е, че до сега, в изминалите, смело мога да кажа, 30 години, никой не предприя абсолютно сериозни действия и мерки за това нещо. Премахване на депутатския имунитет е една от тези неща. При положение, че е свързан не с тежки престъпления, а с престъпления, свързани с корупцията. Примерно, увеличаване на давностния срок, да няма давностен срок или да се увеличи максимално давностния срок за престъпления, които са разследвани за корупция, а не да се покрива се по някакъв начин някой за няколко години и след това изтича давностния срок и той е реализирал вече корупционната дейност. И другото, което е, за да може да... Колкото повече пари има в хората, толкова по-малко те ще бъдат податливи на корупция. В общи линии това са много важни неща и аз мисля, че тук вече и органите на правоохранителните и правораздавателните органи и те имат и те доста дължат на българските граждани, в дълг са. Борбата с корупцията и сивия сектор са ваша кауза. Разбрах това. Господин Насъбе, вие, освен че сте бизнесмен, който е реализирал себе си, мога да кажа и който притежава бизнес, началник, също така сте много и ангажиран, доколкото аз знам, с мигрантската вълна. Защо според вас, както пише във вашата програма, трябва да има нулева толерантност към нарушаването на българските граници? Защо? Защото това променя като цяло въобще и генофонда в страната, защото влизат тук едни хора, които не ги знаем, не остават ли. Освен това, тези хора, влизайки на наша територия, те започват да товарят нашия бюджет, нашата държава, а в същото време ние сме една от първите страни буфер за по-нататъчното разпространение на тези хора в Европа. Ние въобще нямаме представа и не знаем колко от тях биха останали при нас, колко биха заминали за Германия, за Франция или някъде другаде. Така че ние трябва да направим всичко възможно, да спреме максимално голям брой хора на нашата граница. Действително има хора, които бягат, защото там рискуват да бъдат убити или политически преследвани, но тези хора, ние на нашата граница трябва да ги селектираме. Ние наистина трябва да направим всичко възможно и това съоръжение, което беше построено по границата ни, успява до голяма степен да ги спре, за да могат да бъдат селектирани. Извинявайте, но това, което виждаме тук последните няколко месеца да идва като бежанци и поток, са само 18, 20, 25 годишни млади мъже, които не е ясно от какво бягат. Единственото, което казвате, че нямат документи и са от Афганистан. Вие нещо друго чухте ли от тях? Някой да има политическа кариера или политически убеждения, заради които е изгонен от Афганистан и заради което въобще ние не сме сигурни дали това са афганистанци като цяло. Защото ние не ги познаваме. Ние виждаме на нашата граница един огромен поток от млади, здрави мъже. Няма деца, няма жени, няма възрастни хора, няма... Забережете, други няма и на средна възраст хора. 40-50 годишни. Значи, извинявам се много, само бих искал да допълня колегата. Искам само да кажа, че на всички е ясно, че нормалните хора, хората, които биха искали да се интегрират в Европа, те минават през КПП-тата. Те не минават, нарушавайки границата на държавата. Значи, който е съгласен с тази ваша теза, може да ви подкрепи, като гласува с бюлетина номер 4. Т.е. като на машината отбележи квадратчето с номер 4. Но, господин Манчев, също така вие сте записали вашата програма и качествено образование. Акцент е върху качественото образование. Защо конкретно държите толкова на качеството? Знаете ли, аз съм преподавател по медиация в 149-то училище и много е важно делегираните бюджети да отпаднат изцяло от образованието. Финансирането трябва да бъде по съвсем друг принцип, по съвсем друг начин. Трябва да се заложи на добрите преподаватели, трябва да се заложи на широк обхват, широк мироглед на децата. Децата трябва да бъдат селектирани още в по-ранна възраст,
да развиват тяхните способности. И колкото повече способности развиват те в определена посока, те се профилират и се подготвят за обучение по-нататък вече в висшето си образование, за да могат да бъдат и полезни на бизнеса, на обществото по всякакъв начин. Така. Господин Събев, виждам в вашата секция външна политика, във вашата програма, че вие сте за независима, суверенна и проевропейска България. Ма тя не е ли в момента такава? Ами, за съжаление, не вярва. Има доста европейски правила, които ние изповядваме, но които правят разлика между България и други европейски държави. Ако ние искаме да сме независима държава, ние трябва да отстояваме нашите позиции. Не може един български земеделец да получава по-малка субсидия, отколкото получава един италиански и един френски такъв земеделец. Така че това са наши позиции, които ние трябва да ги заявим пред Европа. Ние трябва да ги кажем, че искаме да сме равнопоставени, за да може утре, когато нашия земеделец произведе съответната продукция, тя да е финансирана и да е субсидирана със същата стойност, с която всеки един останал европейски. Не може гръцкият земеделец да получава 6 пъти повече за своите кайси, отколкото нашите производители тук в България. Така че това нещо в този му вид на мене и на съмишлениците ми говори, че ние не сме равнопоставени, ние не сме на една обща основа, защото не може да искаме да имаме един европейски пазар, а да правим разлика с това, което ще подпомагаме производителите. Това е позиция, която ние трябва да отстояваме и ако не си я искаме, няма как да ни се случи. Господин Манчев, тъй като отиваме към края на нашето предаване, има ли нещо друго, което е много важно за вас, а не го засегнахме? Конкретно и лично за вас. Защо хората трябва в 25-ти многомандатен избирателен район, който са лидерите на партиите, защо конкретно трябва да гласуват за вас? Ами аз бих се обърнал към тях, към всички хора, които са с България сърцето си, тъй като патриотите са много в България, бих се обърнал да кажа, гласувайте за нас. Гласувайте ни доверие, ние ще се справиме. Нашата програма е много ясна, много категорична, много сбита. И в интерес на истината не се притесняваме от това, че трябва да се направят реформи. Ние можем да правим реформи и част от нашата коалиция са доказали и в парламента, че реформите са нещо, което можем да направим веднага. А господин Събев, защо за вас трябва избирателите да попълнят и преференция номер 103? Защо конкретно за вас, за Петко Събев, те трябва да дадат своя глас? Защото във времето съм доказал, че съм последователен, че не се отказвам от трудностите. Водили сме много битки с НФСБ, успявали сме, колкото и да ни е струвало усилия и време. Затова смятам, че искам да спечеля доверието на хората, тъй като трудностите ни плашат и това, с което сме се захванали, обикновено го довършваме до край, доказали сме го, така че всеки, който смята, че можем да отстояваме позиция, нека да гласува с номер 4 и преференция 103. Господин Манчев, имате ли личен девиз, мото, житейско, кредо някакво? Вярвам в добруването на България и всеки трябва да живее с България в сърцето си. Аз казах и преди малко. Това е много важно нещо. Аз така съм възпитан от дядо ми, който е бил служител в интендантството при царуването на Борис. Така възпитавам и своите деца. Надявам се да възпитавам така и своите внуци. А кое качество бихте предложили на нашите зрители и гласоподавателите? Кое качество смятате в себе си, че много важно, например, коректност или може честност би, и справедливост. Честност и справедливост. Разбиране на другите хора. Като медиатор аз съм длъжен да разбирам другите хора и да работя с тях, но честност и справедливост, това се усеща, че вие сте един човек, който е, нали, умее да общува. Господин Събев, а вие какво ще предложите на избирателите като лично качество? Може би успешен бизнесменски нюх или нещо друго? На първо място аз обичам родината си. България над всичко. И всичко, което хората трябва да правят, трябва да е в интерес на родината, в която живеят. Трябва да обичаме родината си, ако искаме тя да върви напред. Ако ние не се отнасяме с родината си като наша собствена майка и ние не правиме компромиси с всичко, което правиме, то
Това няма да промени страната, няма да промени къщичката ни. България оцелява и ще продължава да оцелява именно от хора, които я обичат. Благодаря ви за участието, скъпи гости, а вие, уважаеми зрители, надявам се, че сте направили своя избор. Купуването и продаването на гласове – престъпление.